Здравейте, Харибота, и добре дошли в ново видео, където днес ще играем кратката страшна игра Missing Character, в която нашия брат е изчезнал и ние трябва да го намерим. Така че заради това е по този начин заглавието. Истинският ми брат, нали, Доби, не е изчезнал. Добре, така че се радвам. Тук е изчезнал брат ни някъде в някаква гора, трябва да намерим. Като цяло това е играта, ето и настройките. Нещо специално, нека да скаме Play. И веднага почва с някаква история. 11 декември 1994. Моя брат Итан липсва от 24 часа. Значи един ден. Хюмето на Хайнг Трип Ниро Дарет ме отишъл е някъде да обикаля, нали, на... Кога трябва да се начина? На поход или да знам аз? В Червената планина. А, близо до Червената планина. Хишот в към холм ястреде. Трябваше да се прибере вчера. Ама не се е явно. Отидох до полицията. Те казаха, че няма нужните средства, за да... Нали, да го потърсят, примерно да пратят хора или някакви пари да използват, за да пратят някакви други хора, вязвам. So I decided to take matters into my own hands. Така че реших да, нали, сам да го направя. И ни пуска да караме. Така, само да кажа сега, значи играх играта около 3 минути и видях, че камерата ми беше забила и взех един ачивмент в играта, така че тук, съжаление, нали, те казвам, знам какво се случва, обаче нищо специално, дори не стигна до, нали, те казвам, ядрото на играта. И ще видите цялата игра, защото е доста кратка. Мисля, че нещо като 15-20 минути. Играта има 3 ачивмента. Ще се опитам да ги взема какво има тук. Има елени май. Тъй, че мога да видим елени по пътя. Така че да. Сега ще стигнем до една бензиностанция и ще говорим с някакви хора там. И до там стигнах. С това видях, че камерата им беше... И тъй замръзнала. И тъй има луната. Тук взимаме. Ето я бензиностанцията. И там може да я видите. Но това, което сега ми харесва в играта е, че има добавено да караме. Много рядко в някакви страшни игри имаме, нали, самата опция да караме някаква кола или нещо. Така че това е доста по-различничко и ми харесва. Това ли ми е огледалото за обратно? Да. Иначе опитах се преди малко, като заснех това, тук да избягам, обаче не мога и сега ще кажа, трябва да прекъвам тази бензиностанция, да питам за брат ми. Ще трябва, няма как. Вече нека не сега. И тук паркираме. О, палянка. Или по-назад? Къде трябва да отида? И тук. Стой де, спри на място. Добре, яло не мога да слезвам. Тук? Къде трябва да отида, човек? Аре, и тук. А, добре. Трябва го на места, както сега. Добре, махаме. И сега гледайте, че майко и това е много страна, че колата. Това би трябва да е BMW, нали? Надявам се да се излагам тук. Макар че няма марката на нея, защото е много странно. Добре, 4 аспоха, значи бърза, кое едно време те свикахме. Като има 4 аспоха или повече, нали, от един, е по-бърза колата. Това е, мисля, че Мерцедес. Малко е странно, защото са взели самите модели на колите, обаче не са сложили, нали, прямо пред да пише, че е там BMW, Мерцедес, всяк такива. Това не знам дали е правилно, много странно. Тук има микробушче за магазинчето, което е 7-24 часа. Да, по всяко време работи този магазин. Това какво беше? The Corner Shop. Да. Това тук би трябва да е голф, нали? Мисля, че това трябва да е голф. Еми, че май да. Да, я гледайте какво че... Не мога клякам, чай спринт имам ли? А, има спринт, добре. И фенери, че имам. Да го спрем, защото тук като вляза сега да не им свете в лицето на тея. Добре, и доста букук. Разбира се, в страшните игри винаги, като има и такъв някакъв магазин, нали, не по-точно бензиностанция, да? Покрай него е пълно с букук, което е много странно. Точно по такъв начин не съм виждал. Ма да я знам. Добре, значи първият чумант, който взехме е с ето господин, който е много лош. Сега ще видите какво искаш, ме пита той. Аз ще му кажа: ами търся брат ми, беше тук, обикаляше, обаче се е изгубил. И той ще каже: съжалявам да те, нали, обидя, тъй казвам, обаче това не е мой проблем. Кой до някъде си и прав. Аз съм някакъв произволен човек. Идва да го пита за изчезнали ми брат. Той тук, сега ще разбере какво става с него. Също не трябва да питаш хората, просто е да отидеш от тях и да ги питаш за: ей, къде е брат? Виждал ли си го? Еми, малко кръгло, ама добре. Особено в тази зона. Какво трябва означава това? Що е някакъв опасен, няма. Какво искаш да кажеш? Хей, виж.
Работих до късно, искам да се взема някакви чипсове и бири и да се прибера вкъщи. Така че той просто е уморен, защото виждате тук с въртуващи сада, костюмчето, разбраната човек. Не искам да говоря с непознати хора, така че не го чувствам в момента. Разбирам, съжалявам, че те притесних. И тук получихме ачивмента Annoying, който беше нещо да говорим с Тоси и да го издразним следва. Мамри, какви други неща има тук? Тук има две за едно, ако ме изим chickpeas, които и diced tomatoes, sweet corn, омага царевичка. Добре, нека тъй ми тебе. И тук вече ми заби камерата, тъй че от тук нататък вече не знам какво става. Какво мога да направя за вас, господине? Търся за моя брат. Той беше в тази зона и нали обикаляше тук, някакъв наблизо в гората. Хишът е в към хом ястърдери, хевзин. Трябваше да се прибере вчера, виждал ли си го? Нека сега виждал ли го и не го е виждал. Как изглежда брат ви? Ами, че скам, не знам. В играта ви. А, добре. Той казва, има кафява коса, доста е висок и има зелена раница. Нека помисля за секунда. А, добре, мисля. А, да, виждал съм братте. Дойде и се купи някакви неща, вода и някакви, нали, снаксове, чипсове, някакви такива неща да се хрупа там. Опитваш да го намериш. Казва ли си на полицията вече? Да. But they said they don't have the resources for search item. Обаче нямат ресурсите, за да, нали, направят това търсене, което е нужно, за да се намери. They said they only start search if a person is missing for more than 40 hours. И също започват да търсят изчезналите хора, ако липсват повече от 2 дни. Или, нали, 48 часа. Много страхно това. Макар че обикновено първите 48 часа би трябва са доста фатални, като някой като изчезне, но сега аз кой съм тук, аз съм някакъв ютубър, ето и просто. It isn't the first time someone went missing in this area. Не е първият път, в който някой изчезва в тази зона. At least a handful of people went missing there in the last decade. Нали, как го бе? Ами, там поне ай, стотима човека. Handful означава, като ръка. Айде да кажем, поне стотима човека са изчезнали в последния век. Век? Десетилетие? Век? Де я знам човек? Абе, е доста време. People talk a lot, I've heard rumors that there are strange screams and weird noises coming from the woods. Хората говорят доста, чувал съм, че има някакви странни викания и звуци от гората. И това мои са хората, защото никой не ги е потърсил. Тя. Така че трябва да си внимателен, особено ако отиваш там през вечерта. Еми, вечер е. Вали сняг. Дошли сме да го търсим. Страшни игра, е. Сигурно ще отивам го търсим по това време, тъй че да. There's a road right behind the gas station. Оф, скип много без да искам. Добре, накрат каза има път зад бензиностанцията, може да отидеш и да търсиш нещо такова. Make sure to stay on it, there could be dangerous wildlife in that area. Нали също така да се придържам към пътя, защото може да има опасни животни в тази зона. Някакви мечки или някакъв елен да ма разкъса. Thanks, I'll make sure to stay safe. Благодаря ти, ще се, нали, пазя. Take care. И това е. Нищо не може да скупя. Чакай, ние в колата мисля, че имахме бензиностанция пък аз. В колата имахме раница. Ама ние сме я взели сигурно, да. Значи там на втората, на пасажирската седалка имаше раница някаква. Бе, чай, той каза на това. Зад това. Ехе, голяма пътека е, човек. Което нищо е. Каква е тая бизнес-станция, бе? Що има опасни животи, защото тук е не сложи една оградка, де, аз знам, се пази по някакъв начин. Това е много крив. Пък и това работи 24 часа, 7 дни в седмицата. Много странно, човек. Да работиш на някакво такова забутано място. Ами, че добре, нека да търсим. Итан! Господина с кафявата коса, доста висок и зелената раница. Тука ли? Кое ще намерим? Тя знам. Но да, играта има 3 ачивмента. И най-вероятно ще се опитам да ги взема и 3-та, макар че първия, както ви казах, вече го взехме. С тоя там да го питаме без да го познаваме някакъв най-вероятен клиент. Другите два сигурно ще са
Откри брат си. О, значи той има нещо. Ами, той каза да се придържам към пътеката. Обаче това не е точно до пътеката. Ама свети. И е палатка, мисля, че е доколкото виждам. Там продължава пътя. Добре. Hello. My brother's tent looks entirely different. I should still take a closer look. Значи палатката на брат ми изглежда по изцяло друг начин. Обаче все пак трябва да... Нали, погледам да видя какво е това. Аха. Добре, това ще е... Мечка. Здравейте. А! Добре, чакай. Воу, воу, воу. Who the F are you? You scared the shit out of me. Чай, каквото ме пита. Кой за бога си ти? Уплаша. Брат, ти скочи с някаква хорор музика. Откъде имаш касетофон вътре? Я пускаш като си готов ли? Какъв е тоя? I scared you. I almost had a heart attack myself. Уплашихте? Аз почти имах инфаркт. За малко не съсед. Хей. Добре. What do you want? I hope you're not some kind of pervert creep. Какво искаш? Да си не си някакъв первезен или някакъв... Нали? Биеца, да го кажем по-груп начин. Не съм, търся брат ми. Той беше в тази зона и обикаляше. Виждал ли си го? Не, I haven't. Не съм го виждал. Чакай. You don't even know how he looks like. Чакай, ти не знаеш дори как изглежда. Look man, I'm just some guy that likes to hike in a woods and sleep in a tent in freezing condition. Чакай, аз съм просто някакъв... Нали, някакъв мъж, който обича да обикаля горите, да спи в палатка, докато навън е някакво минусово времето. Нали, градусите по-точно. Не съм виждал никой тези дни. Тези дни? Странно. Малко не му вярвам. Добре. Разбирам те. You're planning to go deeper into the forest. Планираш да отидеш по-надълбоко в гората. Това ли? Планираме. Да, ще потърся наоколо. Надявам се да успея да намеря брат ми или поне някакви негови следи. Look, you probably think I'm a stoner or something. Ще си мисля, че съм някакъв дед... напушен. Дядо. But last night I had my tent a bit up north, но с нощ имах моята палатка малко по-на север, по-нагоре се едно. И чух странни звуци, които идваха от гората навътре. It sounds like a child was crying, but I didn't see anything. Звучеше се някакво дете, плачеше, обаче не видях нищо. Ма нашия брат не е дете. Нали? It creeped me out, maybe it was a cryptid. Нали, малко ме оплаши, сигурно е cryptid, това не знам как трябва да го преведа. Все едно е някакво като... някаква легенда е да го кажем. А what? Do you carry? Do you carry? Какво дали нося? Какво нося? Пистолет? А, дали си нося някакъв пистолет? Нещо за защита? Не, нямаме. Така че не трябва да сме тук, като нямаме пистолет. До някъде разбирам се. Пак това е Америка, брат. Сега всеки има пистолет. It's way too dangerous to go deeper into the forest. Не, доста е опасно да отиваш по-надълбоко в гората, когато е вечер. But I'm not going to stop you, I just want to sleep. No, но няма да те спирам, просто искам да поспа сега. Едно последно нещо. Don't creep up a tent in the woods at night ever again. I almost would have shot you. Well, I guess I'm glad you didn't. Me too, good luck with that search. Бе, той каза също, не се... нали, не доближавай по такъв гаден начин някаква палатка посред нощ, защото за малко да те застрелям. Ние казахме, благодаря, че не ме застреля. Ами добре, ти ще влизаш в палатката или ще стоиш? Ей, дай. Той просто иска да стои. Това е той. Добре. Значи той ми каза, че по-добре е да си носи някакъв пистолет със себе си. Или нали, някакво оръжие по-точно де. Защото да може да се защитим. Защото колкото по-надълбоко ти има в гората, толкова по-опасността. Макар че тая пътека, брат... Това е толкова широко. Едва има някакви дървета, то всичко се вижда. Не сега гора, тъй играе, тъй че... Аз се опитвам тук. Не, той си и там. Сигурно в момента, ако се върна, той си още стои просто до палатката идея. И ще чака. Ще чака, докато изляза от играта. И тогава той ще се прибере в палатката. Но, значи в момента трябва да се услушваме за някакви звуци. Или за нещо, което можем да видим. Защото ако видим нещо, примерно като и тези камъни,
Аз нямам пистолет, нямам никакво оръжие. Нищо, човек, аз не мога да се защитя. Мен ще ма схрускат тука. И ще изчезна като брат ми. И за два дни, двама брата изчезват. Ей, това е, човек. И след това някой ще напише книга, ще направят филм, ще направят пари. Пък ние тук ще лежим в гората и кой знае кой се случва с нас. Сигурно полицията пак ще каже, ми нямаме пари, човек, не може да потърсим, тъй че оправите. Дърпай, буквално той ще ми кажа, дърпай. Мере, трябва да съм пътеката, къде още тук някакво завива... Имам чувство, че пропускам нещо, но това е доста отворена зона. It's getting really cold, I should set up my tent on the left side of the road. Става доста студено. По-добре се сложа моята палатка от лявата страна, която лявата страна е тук. А ако продължа напред... А, не мога. Има невидима стена. Добре. Къде трябва да сложа палатката? Ага. To place tent. Ето слагаме палатка. My fingers are pretty numb. It's hard to build a tent. Не се усещам пръстите почти. Доста трудно е да построя палатката. Оу. Оу, вау. Каква палатка? Между другото, аз никога не съм ходил на палатки, мисля, че... Не знам, много ми е странно. Добре, нека влезем. Има вътре така... Оле, добре, това е яко. It's cold, but I'm falling asleep slowly. Студено е обаче лека-полека. Заспивам. Нарочно замълчах, защото трябва да се чуе нещо. I think I heard some scream, not sure if that was нещо си. I need to check it could be my brother screaming for help. Чухме някой да вика. Не знам дали това беше, ме каза реално. Трябва да проверя дали това е брат ми. Добре, по пътеката ли трябва? There is a light deeper in the woods, I need to see if that could be my brother. Има някаква светлина по-надълбоко в гората, трябва... А! Ей, там е. Трябва да дали това е брат ми. И продължава време на рейн да вика, обаче е много тихо. Дори музичката в играта е по... повече се чува от... От самия вик. Това не е както не казаха. Не трябва да минаваме през гората по такъв начин, защото в момента буквално може да се изгубим. Хората си казват лесно. Не, тук малко напред, стои, даме назад, се върнем, ми назад, ама стоиш се появиш на някакво друго, ме взето не знаеш къде си. Какво за бога е това? Някаква къща? То даже не е къща, мисля, че. Някаква съборетина. Нали някакво, какво има тук? А не, това е просто... Фенечето, не! Хм, нещо стана с него. Лека по лека спира работи. Това е много странно място, че доста близо е. И сега никой не го е виждал. Какво е това? That's my brother's backpack, he must have been... Чай, как това е зелено? Брат, аз сподявам по някакъв начин. Нашия каза, че раницата му е зелена. Това не е зелено, човек. Има светло сино, даже виждам. И тук е сива, черна, хайде да кажем. Но това е раницата на брат, няма да видим какво има с няма. В раницата няма нищо. Бакпак, втория човен, бре. Последния ще е как ни джумпскерва нещо. Тук си има буклук. Да обиколим, няма... тук има прозорци. О, всичко е барикадирано, човек, гледай го. Много странно. И сега какво? Ще влезем. Та е ли? Да използваме вратата. Врат, всичко е барикадирано. Просто погледни. Има три прозореца, даже два прозореца на кръст. Деца, мили мои Харибота, това никога не го правете, защото... Ще видите какво ще стане. Значи тук има кола, някакви такива... Месо. Има генератор, има кука... О, майко ми, о, боже мой, не. Тук този го изготвил сигурно. What the hell, someone made a picture of my tent and my... че това е снимка на нашата палатка и нашата кола. Не знам, че колата е хубава сега тъй, че. Какво направят? Има кенчета, има... Ой, какво маничко телевизор, че? И тук с този фенери едва осветявам нещо. Има рога. След един телефонен разговор се връщам отново. Чай, че аз малко загубих тъй инерция. А че, това какво е? Аф, мислех, че е сейфто, това е някаква печка. Нека никой има тука. Нищо. Има брадва, има куки, има чук такъв за месо,
Има сатър. Гардероба не мога, това не мога. Еми нямам какво гледам друго, трябва да се махам явно. Не. Your body was never found. Твоето тяло никога не беше открито. И това е. Това е версия първа между другото на играта. Добре, трябваше да съм подготвен за този джампскер, наистина беше логично. Макар че много странно човек, що не може да погледаме и другим неща, първо да кажем Сатър, какво е станало с брат ми? Омага, кръв, омага, кетчуп, омага, малко телевизорче. Да, знам човек, само нещо може да цъкнем в финалната част на играта, но като за кратка игра е добре. Нека да какъв е последният ачивмент, дали мога да направим. Значи последният ачивмент е, че трябва да се босне в някаква кола. И коли имаше в началото, като тяхме към бизнес-станцията, тъй че в момента ще го взема, да видя какво ще стане. Аз директно ще карам в насрещното човек си, ви това е. Защото има три ачивмента играта, що да не ги направим, пък и без това е кратка. Като цяло интересна игречка, до някъде ми допадна. Със сигурност бих се радвал някакви такива игри да бъдат по-дълги, да има някаква по-разтегната история. Защото той казал, ние даже не видяхме брат ни. Дори палатката му не видяхме, видяхме му само раницата, което е много странно. Но явно не отивайте на палатка в Америка като сте, защото е доста опасно. Отивам към е тая първата кола, която не знам коя е. Може да се изключа светлините. О, не те виждам! You died from a car crash. И това бяха всички ачивменти и всички възможни неща в играта. Няма други неща, няма скрити. Хубава игричка и бих се радвал да видя някакво продължението, може би, или да я знам. Примерно, ако има втора част, да можем да играем като полицай. Приятна беше, кратечка. Също изчезнахме и ние. Двама братя за ден-два изчезнаха. Не, тъй е човек. Ако видеото ви е харесало, искате още подобен видео, ударете бутона за харесване, а брен станете Харибо. В Sunday Habit има Харибо мърч, а в GPLBG може споте кода Хари или Харибо за 5% бонус намаление по всяко време, така че всяки линкове долу в писанието в коментарите. А сега идва време за златните харибота. Членът на този профил, които ще бъде списани тук до мен. Така че оборвам се никой е член, който подкрива профил, се гръжа още повече видеа. Еми, това беше Missing Hiker. Липсващия хайкър как е? Турист май се превежда хайкър, което е много странно. Макар че хайкър би трябвало да е нещо като някакъв дед, нали, ходи и обикаля. Има още такива игрички между другото. Подготвил съм и няколко игри за поредицата 3, която ще има най-вероятно другата седмица. Така че да, нямам търпение да се върнем към такива някакви по-странни игри, в които наистина не знаеш какво да очакваш. Джампскера с палатката беше доста интересен. Това ще отговоря и някакво такова, знали, гледам да направя такова, някакъв диалог да има с палатката, примерно. И не го очаквам този да я скочи. Същото и с края, също не очаквах. Мислех, че ще мога да побягам малко и той тогава ще почне да ме гони, примерно. Ма не, той директно ме чака да изляза. Ами ако не изляза от къща, тако правим. Стои и чака отвън и мръзне. Тоест, нали, убиеца. Хубава игричка, ще погледнем още, така че, благодаря, че ляхте. До следващото видео и довиждане.